за добротата, която няма граници, ще си говорим сега. Добър ден на госпожа Линда Ауанис, християнка от Ирак, която от дълго време живее в България като бежанка. Здравейте! Здравейте! Каква е вашата необикновена история? Тя всяка бежанска история е необикновена. Така е. Моята история, аз съм избягала от Ирак преди 20 години, тъй като имахме политически проблеми с властта в Ирак по време на режима на Саддам Хусейн. Нямахме свобода, тъй като сме асирийци, по тая националност, където искахме децата ни да учат наш език, да го пазиме. Нямахме права и за съпругът ми пак по политическа линия и имахме много неприятности. И нямах избор, ако исках да спаса децата ми, да живеят в мирен свят, да имат свобода и нямах друг избор да остават живи, освен да напусна страната. Но едно от вашите дечица успявате да го спасите? Ами успях и двамата деца са с мене, дойдохме в България заедно. И така пристигнахме в България. И където не съм знаела, че България даваше убежище. И когато разпитвах хора какво мога да направя в новата страна, и ми насочих към Държавната агенция за бежанци. И кандидатствах. Откакто съм в България, чувствам свободна, чувствам мир. Не мир само от около хората, но духовен, душата ми има мир. Когато виждам децата ми свободни, не се страхувам за тях, за живота им, живеят нормален живот. На мен е радост, щастие. Не всички християни, обаче в Близки изток имат тази съдба. Да. Какво се случва с християните в Ирак? Много откъслични сведения стигат до нас. Има голяма разлика от моите време, когато аз напуснах страната. Нямаше толкова много заплах като християни. Но сега нещата се променят много. По време на режим християнство имаха свобода за пазят религията, да остават християни, но единството по политическа линия и където имахме страх само от една група, която БАС партия, която партията на Саддам Хусейн. Но след промяната, просто в момента има пълен хаос. Различни групировки, където нищо общо с религията исляма няма. И използват да печелят някаква власт. И в момента най-голямата насилие има върху мълцинства религиозни общности. Християнство е едната от най-голямите мълцинства, както да казва в Ирак или в Сирия, и те страдат от групировки. И не се знае от кои са тези групировки. И започват с отвличане, започва с изнасилване, започва с убийства. Най-добрият вариант е за тях, когато им остават три варианти, да приемат ислама, или да плащат данък, да остават живи, ако няма така възможност да напуснат домовете. Това е на територията на ИДИЛ, на Ислямската държава в Ирак и Левант. Абсолютно, да. В град Мосул. Колко са намалели християните, знаете ли? Когато аз бях в Ирак, около 18% бяхме християни, а сега няма 3%, по-малко 3%. Тоест 15% са намалели християните? Намалели. Избягаха много към Турция, от Турция вече към други страни. На време от Ирак избягали до Сирия, но в Сирия същото проблем в момента в Сирия. Мислите ли, че християнският свят адекватно реагира на този? Това си че с геноцид срещу християните? Абсолютно геноцид. Никой не се интересува от християните. Абсолютно. Нито властта в Ирак, която говори, че има след промяната на режима, ще гледат да пазят сигурността на другите мълцинства, но истината е много далеч от това. Нищо не правят. Никой от великите сили не се преценяват, не се правят нещо за християните. Когато последните
събитие, когато станах в Ирак, преди втората религия, нали, язидите. И започнах същата проблем с християните, но никъде не го споменаха. Но когато беше с другата религия, всички медии, всякъде... С язидите имате проблем. С язидите. Всякъде споменаха проблемите, как малтертират, как ги убият масови. Тя света, нали, реагира на това, но за християните, за съжаление, няма. Няма никаква подкрепа. Вие сега като християнка помагате на бежанци, които са също от Близкия изток, повечето мюсюлмани. Не е ли парадоксално? Не, не. За мен е като християнка, трябва да пазаме каквото Исус ни научи. Нали? Ние трябва да помагаме на нуждаещи, на които не ни обичат. Които на врагове да ги обичаме, да им помагаме. Така ни даме добрият имидж на християните. А Исус каза, нали, аз съм дошъл за болните хора, не за здравите хора. И трябва да върнем омраза с обич. Защото омраза кара до повече омраза, насилие, повече насилие. Но любовта е друго. Нека да видим един материал, който е свързан с част от вашата помощ. Мюсюлманка изработва коледна звезда. Звучи парадоксално, но това е едно от заниманията по приложни изкуства, което се организира от Сдружение Съвет на жените бежанци и Българския червен кръст. Освен празнична украса, бежанците изработват колажи, апликации, плетива, стъклопис. Учат и български. Преподава им Халида от Ливан, която за първи път е дошла в България през 96-та. За съжаление, не можем да ви покажем всички, тъй като повечето крият самоличността си поради смъртна опасност. Помагаме ти правиме такива лични неща. Ти може да продаваме, да печалпаме малко пари, да събираме като дарение за децата, да купуваме млака, памперси и разни неща. Учиш ги на български език? Да. Повече на български, заради има жените, не може да говорят нашите език арабски. Има от Афганистан, има от Курд-изход, на това не може да говорят арабски. Бо добре да говорим и на български, така ще правим контакт и ще учим по-добре език. Едно от основните изкуства, които това ателие приютява и всъщност провокира и е много важно, е изкуството на комуникацията. Колкото така и неочаквано може би да звучи за вас. Жените, докато изработват, това са жени, които ние подкрепяме, докато изработват всички тези красиви предмети, те общуват активно. И чрез общуването постигат... Как да кажа, едно такова вътрешно успокояване. Това е арт-терапевтичен метод, в който те намират пространство, в което споделят чувства, настроения, емоции, трудности, опита си тук, кой как се справя с различни препятствия, които се случват, повечето от тях са майки. Не е лесно да си майка в страна, която е чужда и да отглеждаш детето си в изцяло нова среда. Има много трудности, така че това пространство е пространство на споделяне. За нови бежанци е много трудно да свикна с околната страда на България и ново, да кажа, всичко ново, като култура, всичко ново за тях, като език. И пак, навсякъде трябва пари. Ако няма пари, няма спокойство. Това са хора, които нямат нищо и започват да градят дома си от нищо, от пода, от голия пот, килима, леглото, масата, покривката, чашката, чинийката, вилицата и лъжицата. Хората тук, бежанци, има надежда да намерят тук живот. И на това, дай Боже, българин да разбират тази гледата точка и няма да гледат за бежанци, като идват да взимат богата на България.
ето този предмет абсолютно обединява и за мен е символ на междукултурна комуникация. Това е типично наше изкуство, знаете, българско плетене на една кука, но с силите и ентусиазма на нашите жени, то вече се превръща в нещо много по-различно. И това също така е символ и на нещо друго. Осигуряването на добрия интерес на хората няма националност. Нуждата има лица, човешки лица. Нуждата няма националност. Нуждата няма националност, но така както ви слушам, госпожо Аланис, и вярата по някакъв начин няма значение, когато помагаме на човек в нужда. Когато човек има вяра, помага, защото вярата това е. Да помагаш, да бъдеш другия, да видиш проблемите на другия. Както Исус каза, ако имаш две ризи, дай едната риза на другия. Но ако няма вяра, колкото да имаме, няма да давам. Най-важното нещо, аз винаги го казвам, всичко човек да го загуби в света. Единството вярата да не загуби. Защото вярата и с надеждата, те напредват човек. Всеки човек минава по различни нива на живот. Много добре, слабо, много зле. Но когато има вяра, това винаги ще му дава да се качи напред. Аз ви не казвам, падам с много надолу, но ако нямах вяра, даже нямаше да стигна до България, щеше да съм загинала още там. Но вярата, която ми дава кураж, да продължавам напред. Българите в отношението си към бежанците като християни, вярващи ли се проявиха? Как смятате? Тук пак има различни нива. Има хора, които са с вярата. Има хора, които срещнах в България, където казват, ние не вярваме. Но делата какво правят? Абсолютно е невярващ човек, който помагат, идват, питат. И за мен беше изненадващо, когато запознах с много българи и аз помислях, че са вярващи хора. И когато ставаше в дума за религията, казах, ние не вярваме в Бог. И аз бях много изненадана. Викам, вие не го знаете, но това, което правите, това е вяра, това е Бог в вас. Обаче вие още не сте го, нали, намирали. И получавам много дарения. 90% от даренията, която получава нашата организация, е от български. Вие сте председател на съвета на жените бежанки в България. Бежанки в България. Да. Нашата организация е създадена от 2003 година. За мен от 2 години насам има огромна промяна в българското общество. Много напреднала, много като дарители, като чувства за проблемите бежанците. Не гледайте в вестници, в телевизия много негативно говорят, че българите са против бежанците, но в работата ми абсолютно обратното. Много българи помагат. И идват и питат от каквото имат нужда, помагаме. Когато искам да записвам имената на хора, не искат, анонимно. И това ми дава, когато го размислям, нали, не искат имената, точно както Исус каза, нали, лявата ръка, да не зная дясната какво прави. И точно по тая тема аз съм щастлива, че има увеличили бройката, нали, хората, които дават, но това е истина, нали, интереса, че не искат хората да знаят, да ги познават, че правят дарения, помагат, имат. А от институциите как ви помагат и, например, Българската православна църква включва ли се по някакъв начин? Протяга ли ви ръка? Единството, като институция, Българската православна църква, наистина не сме виждали така помощ от страната. И не сме, ние самите не сме много чукали на вратата на Българската църква. Но виждам така единично, като свещеници понякога имаме лични приятелства с тях. Те ни помагат, те ни дават. Но като така
на високо ниво да има подкрепа на православната църква нямаме. Имаме така голяма подкрепа, имаме от католическата църква. Имаме от Анорийската църква на Лулун планина. Просто самите, да, българите католици, да, от източен обряд. Да. Просто самите анорийащи много ни помагат. Във всяка нужда. Винаги изпращат ни хора до склада, където раздаваме. Питат от какво се имаме нужда. Но аз не загубвам надежда в православната църква. Всички живеем с тази надежда. Има надежда и съм сигурна, нали, малко по-нататък ще има по-добра реакция. Сега по Коледа обикновено сме така винаги под знака на една или друга кампания. Кампанийното добротворство обаче как кореспондира с християнството? Адекватно ли е то за християнството? Да сме само в един определен сезон, в един определен момент, период, добри. Вижте, има и по тая линия пак има напредък в България. От моята гледна точка, като беженка, като чужденка съм дошла в тая страна. Започнаха, според мен, първите като за коледна, нали, благотворителност. Оттам тръгнаха и по цяла година има такива акции в телевизия, индивидуално за определен човек. Ако няма това благотворителност, нали, хората да имат това нещо към тях, нямаше да стигат толкова телефонни обаждания за подкрепа по 1 лев, 1, 20 лев, но хората го правят. Значи има много напредък в България към благотворителност. Не са затворени вратите, напротив. Са започнали да работят, да помагат. Въпреки никой не знае за тях. Един се чувам, нали, по телевизия край на Коледа, толкова са събрали пари, дали от един човек, дали от 1000 души са. Но има напредък. Хубаво да бъде нали, постоянно да има такова нещо. Защото с една ръка не може да пляс, трябва всички да сме заедно да помагаме. Тези хубави коледни предмети, които изработват бежанките, организирани от вас, къде могат да се купят, ако някой прояви интерес? Ние ще го обявяваме, още нямаме определено място или дата, но много скоро в нашия фейсбук страница ще го опубликуваме, тъй като последни 2 месеца не бях добре със здравето, още не сме определили мястото. Иначе обикновено до сега всяка година сме го правили в салата на Български червен кръст. А това, че имате доста мюсулманки сред тези бежанки, пък изработват неща, свързани по някакъв начин с християнската традиция. Пречка ли е? Не е пречка, напротив, това, когато те работят, това доказва, че при обикновеният мюсулман, обикновеният човек, няма това разлика, няма омраза. Ние сме един, същите хора сме. Дали го казал Господ, дали на английски God или да на арабски Аллах, то е една дума на едно и същото. И трябва да помагам. Ако аз, когато правя някакъв преглед, когато станах беженка, започвам много да мисля, как станах беженка, нали? Никога не съм го мисля да напусна страната. И когато влизам в религията, нали, чета Библия, тогава усетих се, че първите бежанци са пророците. Мусей, той избяга от Египет. Навременно бяваш дума бежанец, беглец или избяга от насилие. Христос, когато Богородица, Свети Йосиф, избягаха от Йерусалим. А същият пророк Мухамед избяга от Мека до Медина. Това всички са бежанци, всички пророците са били бежанци. Затова ние всички бежанци от религиите знаем това нещо. Няма разлика какво сме, ние сме хора, трябва да помагаме. Когато има мусулмански празници, всички аз с тях. Аз съм първата, която съм организира Рамадан, един последния ден от мест Рамадан на мусулманите. Организираме втар, вечерията за всички бежанци. И съм християнка, с мъжа ми сме подготвили. И те така, когато виждат, ние помагаме. И те, доброто винаги се връща с добро. И самите беженки, когато идват, искат да помагат да правят нещо, когато и получават даренията и виждат българите, са християни, които даряват, нали, не само мусулманите. И това всичко от добрината винаги връща в добрина. И да живеме заедно, за една кауза сме, за доброто и мира, да живеме всички за мир.
Вашия съпруг е католик. Да. Благодарение на това ли съжителствате, защото Бог е един? За нас никога не сме, когато бях аз в моята страна, не сме знаели, не сме правили разлика това католик, това православен. Важно, той е християнин. Аз много мразя да кажа, че съм православна или съм католик. Най-хубавото за мен е да кажа, че съм християнин, защото Исус е един. Нито дошъл православен, нито дошъл е католиц. Католик. Просто когато дойдох в България, когато мъжа ми казах, нали, католик, те мислиха, че не е християн, ми каза, че той не е християнин. Дали ще кръста отляво, отясно, отясно, наляво. Важното, мисията на Исус, който ние изпълняваме, който опитваме се да изпълняваме. Но в България просто чувствам, наистина не се чувствам добре, когато има така недобре отношения между католици и православни. И се надявам това нещо, нали, колкото да идва, да са по-близо, да сме едини, защото Исус е един. Благодаря ви. Това е прекрасен завършък на този разговор. Благодаря ви, че дойдохте и изподелихте така вашето милосърдие с нашите зрители точно на празника на Свети Николай, който е безспорният образ на милосърдието в християнството.